Здравейте, приятели! Това е брат ми. Как оправя таблета си, който го щупи? Нали го качихме в YouTube? Знаете. Защото сега го качихме и снимаме още един. Добре, сега започваме. Докато отцеш почтата е голема игра. Хора. Хора, то е много трудно. Баки има няма да цяла дупката. Сестра. Ама аз наистина ги качвам в YouTube. Не се шегувам. Работя ли? Хора, малко гадно се получава. Ета! Как ги отвъртех, после да не мога да ги завърта? Габриел, снимаш ли наистина? Снима. Една минута и 35, и 6, и 7, и 8, Готови сме с едно и боча. и 5, 7, и 8, и 9, 50, 51, 52, 53. Добре, се напни. Че не е да чува дупката. Хора, остават ми още едно боче. Ама няма как да го... Трудно ми е. Хора, падна батерията ми. Ще се постаря по-бързо да ги стегна. Защото може да... На 14% е което снимам. Снимам още 30. И хора, на колко процента е сестра? Колко процента е? На 13. Таба. Тева. И хора... Тук е на масата. Къде е? Не, аз търся копчетата, ще правя те спанали вътре. На 10. Живо. Добре, това е трудна работа! Прекъсваме. Не, дей! Бързо го правя! Хора. Сега е на 9. 8. Що лъжиш? Наистина. Не говори клипа ми. Седем. 7%. Габриел, успокой 6. се! 6%, бе. Успокой се, мам! 6. Снима ли още?